Скъпи клиенти, представям ви мотокар Toyota 8 серия, най-новия модел, газокар, 2014 година, с 4 чисто нови гуми, плътни, супер еластик, с 4 ръчки, мести вилиците наляво-надясно, както искаш, така си ги местиш. Чисто нова сериалка, работи и на газ, работи и на бензин. В момента работи мотора. Ето е Тойотката с 2 цилиндъра отпреде. Ето ги гумите. Дай газ. Дай газ. Няма пушеци, няма нищо. Прекрасна работа. 17,500 с включено ДРС. Безплатен транспорт имате за цялата страна. Махай я тая Toyota. Къде ще сложи? Махай от тук, ай, ще намерим място.